в днешното си видеоклипче ще снимам с мама. Да. И ще снимаме какво има в моите ръце. Да. Като може би покриваме ръцете от очите с тази кърпа, но няма да го правим. Защото ще затваряме очите. Няма да гледаме, естествено. Така. Първо ще се масваме за това. Дай ръце. Ти да гледаш. Не гледам, бе, мамо. Кучето ви. Да знам. Червил. Което е. Което е. Венде. Може би е химикал. Беше химикал. Няма му го писете. Може ли да отварям вече? Да. Ага. Окей, ти си наред. Готова ли си? Затваря очите. Добре. Покажи го на камерата после. На телефона, не? Добре. Какво е? Добре, Аз се момент. гледам спокойно. Само една секунда. Чакай малко. Мама е готова? Затворени ли са? Това е... Какво е това, бе? Какво е това? Какво е това, бе? Това е чип на миньоните. Не. Какво е тогас? Мисли. Диск. Не. Какво е той? Опипай го ли? Пъм го има някакви цифри на него. Лична карта. Не. Карта? Не. Кредитна карта? Окей, 1-0 за мен. Продаваш се. Как може? Това за лак по дяволите. Така, готова ли си? Да. Давай. Затваря очите. Последен опит. Това е Това е Сара. именно. Защо е това? Сарюшко! Не, мамо! Какво правиш, ма, Сарюшко? Айде, Сари, ела се включиш ти в една игра. О, полянка! Айде, давай. Затваря очите, мами, аз ще мисля. Чакай да видя колко минути има. Готова ли си? Последно ти задавам въпрос. Ще продължим втора серия друг път. Добре. Затваря очите. Сара. Не е Сара. Ей, затваря очите! Показвам на камера. Сара наближи, ама не е Сара. Дай ръцете тук над бюрото. Това е суретка. Че лесно е да ме. Обаче пипах Сария, после Да, дай на Сара сега да видиш. Чакай да покажа на камерата. Сария яде всичко стиропор, яде. Сара, какво е това? Не се знае. Шари, какво е това? Солета. Яш си солетата, ма. Чакай, че ми Айде да кажем чао на камерата. Най-смешното куче, Да. куче. Айде да кажем чао на камерата. Добре, чао! Чао! До следващия епизод! Чао! Чао! Хайде да си! Чао! До следващия чалендж!